Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom in a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. We'll be right back.
you shine, you know how I feel. Sense of the pine, you know how I feel. Yeah, freedom is mine, and I know what I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. Тина 2004 остава само година. Претендентите са повече от всякога. Ще защити ли титлите си Йовчев? Той пристига в Калифорния със самочувствието на двоен световен шампион. Състезанието по многобой е стигнало до четвъртия уред – успоредката. Данчо започва силно, но изведнъж в залата настъпва тишина. По време на многобоя, на изпълнението на едно от упражненията на успоредка не ми се получи, паднах и се ударих лошо. Оказва се, че шампионът има сериозно разтегляне на мускулни влакна и той трябва да вземе сам решението дали да играе на финалите на Земя и Хълки. В щатите има доста българи, където бяха дошли от всяка една точка. И аз да се контуза просто в този момент не беше добре. С силни обезболяващи лекарства на следващия ден Йовчев играе и на двата уреда и затвърждава титлите си. В историята на световната гимнастика, освен него, единствено китаецът Ли Сяопенг е двукратен двоен световен шампион. Какво друго решение можех да взема? Щеше да е кощунство да разочаровам толкова много хора, надошли откъде ли не да ме гледат и да ме подкрепят. This is a journey into music and sound. You.
През 2003 година популярността на Йовчев нараства още повече и надхвърля границите на България и на спортната гимнастика. След случилото се в Анахайм, Международната федерация по гимнастика го обявява за спортист на годината. Той е признат и за спортист номер едно на Балканите. За втори път е и спортист на България. Разбира се, че всички тези награди ми носят удовлетворение и радост. Но най-голямата ми радост е в това да чувствам, че хората ме обичат. Повечето от тях осъзнават колко много може да направи спортът за изграждането на една личност. В негово лице хората виждат превъзходен пример и модел за подражание на младото поколение. Може да звучи странно, но аз помня по-ясно моментите от ежедневието си в залата. Когато замериши на магнези и видя приятелите си там. Potenza della lirica, dove ogni dramma è un